أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналите проповеди за Умар, разделено за него разказах, и в битките ги разказах. Битката Хамраул Асад разказват, че след битката Ухуд пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Медина дойде. И Курейш и на мястото Хамра дойде, отиде. Хамраул Асад от Медина до 8 мили има място за тази битка. Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб пише, това е така. Една част ще ви разказвам, че войската Курейш идваше от Мека и те дойдоха да променят мнението на мусулмани. И тази нощ имаше защита за Медина и за къщата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, особено целия нощ последователите защитаваха. Сутрин знаеха, че не беше само мислене. Преди фаджр молитва пророк саллаллаху алейхи ва саллям получил съобщение, че курейшите дойдоха до няколко мили от Медина и те говорят, че те да нападнат на Медина от тази победа. И някои курейши казват, че нито вие на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям го убихте и нито на мусулмански жени ви взехте като слуги и нито взехте нещата на мусулманите. Когато вие победихте и вие имахте възможност да вземете тези неща, вие изоставихте на тях и се върнахте да имат сила. Сега има шанс, че да се връщаме и да убиваме на всичките мусулмани, нападайки на Медина. Една група казваше, че каквото стана и да се връщаме към Мека, да не стане така, че тази победа, която имаме, това да изчезва от нашите ръце и тази победа да бъде върната в сражение. И някои хора, които имаха сила, курейшите бяха готови да се върнат към Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато знаел за тези неща, пророк саллаллаху алейхи ва саллям зовил, че мусулмани да приготвят и също дал заповед, че освен тези хора, които участваха в Ухуд, другия да не излиза с нас. В традициите пишат на едно място, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато знаел, че курейшите ще се върнат, той на Абу Бакър и на Умар вика и каза, че двамата светиха,
посветиха ние да отиваме след враговете. Затова муджахидин на Охот повечето бяха рани. Те приготвиха себе си и отидоха за пророка Сарасрам. И мусулманите с тази сила излязоха, като някой след победа излиза след враговете. След 8 мили пътувайки, пророк Сарасрам пристигна до Умраул Асад. Вечер ставаше, пророк Сарасрам стана там, че в полето да изгаряте огън на различните места. Гледайки в полето на Умраул Асад 500 огнища бяха и всеки, който гледаше, чувстваше, че те са много силни. Кабила Хуза, племе Хуза, една глава, Мабад, пари пророка Сарасрам дойде и да говори за убитите хора на Охот и пак се върна. Следващия ден, когато пристигна в мястото Роха, че курешите са там и те приготвят да отиват към Мека, Мабад отиде към Абу Суфиян и каза, че ти какво вършиш? Сега гледах на войска на пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Умраул Асад и не гледах толкова силна войска и те са толкова силни, че те ще ви изгарят. Абу Суфиян и те не действаха на Абу Суфиян. Те да отидат към Медина. Веднага те се връщаха към Мека. Курешите така избягаха и поручил тази новина пророк саллаллаху. Пророк благодари на Бога и каза, това е сила на Бога, който действа на сърцата на неверниците. След това пророк остана 2-3 дни в Умраул Асад. Битка Бану Мусталик. Битка Бану Мусталик стана в Шабан 5 хиджри. Казва също Мурейси тази битка. Разказвайки за Биширам се пише, че враждебността на курешите увеличаваше. Те отидоха много племена на арабите и те станаха срещу пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сега те имаха нова сила, че тези племена на Хиджаз, които имаха добри отношения с мусулманите, те също станаха срещу мусулманите заради курешите. И най-известно племе Бану Куза беше един колон Бану Мусталик срещу Медина да нападнат. Те приготвяха глава Харис бин Аби Зарар. Отивайки в другите племена и той взе помощта от другите племена, когато пророк саллаллаху поручил съобщение, новина на своя последовател Бурайда бин Усайб го изпрати да знае ситуацията на към Бану Мусталик и каза, че се връщайки бързо да каква е истината да го съобщи. Бурида отиде и гледа, че наистина много голяма войска има и с много сила те приготвя да нападне Медина. Той веднага се връщайки и съобщи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мусулманите да пази себе си. Към Бану Мусталик каза, че да отиват. И много последователи с пророка саллаллаху алейхи ва саллям бяха готови. Една голяма група от лицемерите, преди които не излязоха, те също излязоха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след себе Абу Зар Гафари, в другите, че Убайд бин Харса, правейки глава на Медина,
вземайки призовейки името на Бога, излиза от Медина в Шавал 5 хиджри. 30 коне бяха, камили бяха повече. И тези камили и коне, мусулманите след един на друг, пътувайки се язиха. Един човек се среща по пътя, ки на него представиха пророка Сарасарам, че той наистина е и шампион. Пророк Сарасарам иска да знае, но той отказа да разказва и имаше съмнение, който беше закон заради войната. Умар убива на него и след това мусулманите напредваха. Бану Мусталик, когато знаеха за мусулманите, и също пристигна новина, че шампион техния е убит, те имаха страх. А те искаха, че веднъж да нападнат на Медина, но пророк саллаллаху им преди приготвил. Те имаха много страх и другите заповеди племена, които и бяха с те толкова имаха страх, че те отидоха в своите, но Бану Мусталик те имаха толкова сила, те пак имаха, искаха война и приготвяха за войната. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато пристигна до Уеси, където Бану Мусталик останаха, до океана в Мека и Медина има едно място. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тук ще останем, и приготвяха за войната и дадоха знамена. Аз Умар каза, че да зоват след Бану Мусталик, че ако сега те ще спират срещу исляма и да казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е глава, те ще имат мир и мусулмани ще се върнат. Но те отказаха и приготвиха за война. Там пише, най-първо лък, който хвърли, техният човек хвърли. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа това нещо от тях, пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед на последните да воюват и враговете започнаха война и за малко време хвърлиха лък на един на друг, стрелиха по един на друг и сега пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед да нападнат на враговете и веднъж мусулмани нападнаха и куфарите нямаха сила, но мусулманите така около тях отидоха, че всичките хора и хвърлиха оръжията си. Само 10 неверници бяха убити, един мусулманин беше мъченик. Така свърши тази война. Мирза Башир Ахмед Сахиб пише в книгата Сират Хатамун Набиин. Тук искам да ви разказвам за тази газва. В Сахих Бухари има една традиция, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Бану Мусталик в такава време нападна, че те наливаха вода на своите животни. Но тази традиция и две традиции има, в две различни времена има. Тази случка е такава, когато мусулманите са присъединени до Бану Мусталик, те не знаеха, че те мусулмани са близо. Те имаха новина, че мусулманите ще идват. Те останаха без да приготвят за война. И това положение е писано в Бухари. Но когато знаеха за мусулманите, те като преди готовиха, веднага бяха готови да воюват. Това е положението, за което истористите пишат. Това е разногласие. Аллама Ибн Хаджар и другите учени хора тълкуват така, и това е истината. Битка Бану Мусталик, се връщайки там, има една случка.
в Сахih Муслим пише, че Джабир бин Абдулла каза, че ние с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката бяхме, че Газва бин Мутлик, някой човек те удари на ансари, този сарксар, о мухаджирин. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, двама повикаха на своите помощници, ансари мухаджирин. Когато пристигна тази новина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че защо хора така викат, като преди исляма викаха. Каза, че един мухаджир удари на гърба на един ансари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това е лошо нещо. Да не правят такива неща, за малки неща да не правят кафки. Когато Абдулла бин Убей слуша това, той каза, те правиха така. Един мухаджир удари на гърба на един ансар, може би той удари на един ръка, но кълня се когато връщаме Медина, най-великият човек, наузбилла, на унижения човек ще изгони оттам. Умар каза, че он е пророк, позволете на мен, аз да убивам на този лицемер. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, те изоставите го. Хора да не говорят, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям убива на своите събеседници. В книгата Сират Катмун Набиин така пише тази случка. Изоставя това преди разказах. Абдулла бин Убей за крайно време разказвайки, Сит ибн Шам пише. След това Абдулла бин Убей, той казваше такова нещо. Неговия народ псуваше на него. Когато пророк съм знаел тези неща, каза на Умар бин Хаттаб, че Умар, на този ден ти каза да убивам, позволете на мен да убивам на него. Ако щях да го убивам, хората и ще няма да харесват. Сега същите хора, на тези хора, аз се заповядам да убиват него, те могат да убиват на него, които бяха неговите помощници. Вижте, заради търпение и истина дойде на яве, и те могат да убиват на него. Аз Умар каза, кълня се името Бога, аз знаех, че наистина пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите думи, като баркат, бяха по-велики от моите думи. Когато Абдулла бин Убей води неговия джаназе, аз Умар каза, че Бог забранил на вас да се молите джаназе на лицемерите. Пророк съм каза, аз имам позволям дали търся прошка за тях или не. Пророк съм води неговия джаназе, когато Бог и забрани да молят намаз, джаназе на такива хора, тогава пророк съм не води техния намаз. Абу Салма от Джабир бин Абдулла каза, че Умар бин Хаттаб в битката Хандак, след когато залез имаше, дойде каза на курайшите, че те не са хубави хора, каза, че аз нямах време за асър молитва, че сега залез има. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, калимата Бога, аз също не се молих. Тогава ние към Бутхан отидохме. Бутхан е една долина от долините на Медина. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави вузу за молитва. И ние също правихме вузу. И след залез се молихме асър молитва. След това магриб молитва се моли. Това пише в Бухари. Затова хората казват битката Хандак, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи колко молитви не можаха да се молят. Има различните традиции.
в една традиция пише, аз Джабир каза, че Умар в Хандак пасува на тези неверници. Аз нямах време за аср молитва, че сега има залез, че отидем към Бутхан и след залез се молихме и след това се молиха Магриб. Така пише в Бухари. Първо, че пророк саллаллаху беше, също беше с тях. След това Али разилата алейхи каза, че пророк саллаллаху в Хандак каза, че нека Бог да изпълни техните къщи и гробове с огън. Те спираха на нас от молитвата в уста. Ние не можахме да се молим, докато че сега има залез. Абдулла каза от баща си, че в битката Хандак тази Атали също него традиция беше в Бухари, че неверниците спираха на пророка да се моли 4 молитви и една част от нощта премина. След това пророк каза, че сразовиха азан, след това икамат каза, първо Зохър, след икамат каза и асър молитва води. След пророк каза камат и Магриб води. След камат каза и Иша молитва води. Това пише в Муснад Ахмед бин Амбал. А Тагдас Масих Мауд алейхиссалам каза, че всичките са слаби традиции и като пише за асър намаз, малко битката Хандак, пророк саллаллаху за 4 молитви не можа. Падри Фатих Масих него обвинени дава като говор. Обещание Масих алейхиссалам каза, че вашето лошо мислене, че за времето Хандак не се молиха. Вие толкова знание имаше, използвахте каза, каза молитва се каза да се молиш молитва, а не изоставиш. Да изостави молитва, това не е каза. Ако някой изостави молитва, това е фот, думата фот. Те молитвата стана фот. Ние дадохме реклама за 5000 рупии, че има и такива хора, които не знаят значението на каза, който не може да използва тези думи на времето. То е как има това разум, че да знае дълбоко нещата. И по времето на когато гробиха Хандак, изговор има, че Бог каза, че в религията няма насилие, че то да убива на един човек. На нуждите и проблемите, когато има, молитви да се накратко да се молят и колективно да се молят. Но традициите няма 4 молитви, които се събраха. Фатъл Бари, Талкува и Кишар Бухари, само случка беше една молитва, че асър намаз и премина за малко време. Ако и ние да ви искаме да питаме, казвайки на него този човек, обещание Масих каза, има ли всички съгласни, че 4 молитви не се молиха? Зор и асър и Магриб и Иша колективно да се молят. На една слаба традиция има, че Зор и асър и Магриб и Иша се молиха. Но другите традиции отказват тази традиция. Само това е, че асър се моли в когато нямаше по-хубаво време. Сулх Худайбия за Хазрат Умар, неговото дело и характер. Каквото пишат, то е, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Умар бин Хаттаб извикал да го изпрати в Мека и той да казва на главите на курейшите, че защо пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл. А Умар каза, о мой пророк, че курейшите се убиват на мен, защото аз те знаят, че аз колко съм враг на тях.
колкото съм строг срещу тях, моя народ Бану Ади бин, няма никой в Мека, който пази на мен. Затова той не беше малко съгласен. Една традиция, аз Умар каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям: "О мой пророк, ако вие харесвате, аз ще отивам при тях." Но пророк съвсем мълчал. Аз Умар повече каза: "Аз ви казвам един човек, докречите по-велик от мен, тя е Усман бин Афан." Тогава пророк съвсем извикал на Усман и за Суфян и на другите глави го изпрати, че Усман да говори, че пророк съвсем не е дошъл за война, той е само за Каба и за молитвата е дошъл. Това разказах за живота на Усман. Хамза Биширам са пише, когато Сулх Худайбия писаха условията и посланик Сухайл бин Амр, синът му Абу Джандал, имаше занджири. Той припадайки дойде там, този младо затвориха на него макесите и дадоха много наказания. Когато той знаел, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям до Мека дошъл, той свободейки себе си с занджирите си, припадайки пристигна до Худайбия. И тогава пристигна, когато баща му пишеше условието, че всеки човек, който Мека, който дойде към мусулманите, дали е той мусулман, той ще бъде върнат. Абу Джандал пред мусулманите той пристигна и каза: "О мусулманите, за да исляма имам това наказание. О, вкънля се Бога, пазите на мен." Мусулманите имаха много, но Сухайл беше строг човек и каза на пророка, че това е първо нещо, който чрез този договор, че Абу Джандал да дайте на мен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че сега не писахме всичките условия, говорихме този договор. Сухайл каза, че вие няма да дадете на Абу Джандал, тогава тук ще свърши този договор. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: "Елате и дайте на Абу Джандал." Сухайл каза: "Дайте на Абу Джандал на нас." Като пророк каза, че слушай на мен, приеми моето. Сухайл каза: "Няма да приемам това нещо." Тогава Абу Джандал пак каза: "О мусулманите, дали вашия един брат в имайки това наказание да се върне към неверниците?" Това е много чудо. Абу Джандал той не каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той казаше на мусулманите, може би това. Той знаеше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям него сърце колко болка има. Той няма да спира на договор. Може би другите мусулмани ще имайки сила, че договор пишат, да казват такова нещо, да освободят на него. Но мусулманите имаха много сила. Те срещу пророк саллаллаху не бяха готови да вършат нещо. Пророк саллаллаху мълчейки каза на Абу Джандал: "О Абу Джандал, имай търпение и гледай на Бог на теб и на другите слаби мусулмани. Наистина ще отвори пътищата, но ние сега трябва да препишеме с Мека този договор и срещу този договор не можем да постъпим." Мусулманите гледаха това и те имаха много сила, но срещу пророк саллаллаху те мълчиха. Най-накрая Хазрат Умар дойде до пророка саллаллаху алейхи ва саллям
И търпение каза, да вие не сте истинския пророк на Бога. Пророк съм каза, да, аз съм. Умар каза, да, ние не сме наистина и нашите врагове са на лъжлия път. Пророк съм, да, така е. Умар каза, за своята истинска религия, защо ние да имаме това унижение? Пророк съм гледайки на Умар, накратко каза, че Умар, аз съм пророк на Бога. И аз знаем какво иска Бог. И срещу това няма да отивам. И то Бог ще помага на мен. Но това имаше много силна. Той каза, дали вие не казахте на нас, ние ще правим това на Бейтулла. Пророк съм каза, да, аз казах. Дали казах, че тази година ще стане това? Умар каза, не беше така. Пророк съм каза, изчакай, вие наистина ще влизате в Мека и ще правите таваф на Каба. Но Умар нямаше спокойствие. Пророк съм имаше сила, зато Умар отивайки оттам, отиде към Абу Бакър и така говори с него. Зато Абу Бакър дал същите отговори, но също Абу Бакър посвети, каза, че Умар, че има и търпение. И ти, който е ставил, имаш силна връзка с пророка Сарасарам, наистина, на онзи човек, на когото ни дадохме твоята ръка, той е на истинския път. Аз казах всичките неща, но след това имах много, се срамувах. И за прошката много добре ни върших. Като садка постех и нафъл намаз и няколко хора освободих. Четвъртия халиф преди хилафът в годишно събрание той произнеси един реч. Една част ще ви разказвам. Каза, че няма съмнение, че този век, който излизаше като въпрос от Умар, другите също имаха. Няма съмнение, че както Умар да говори с думи, то не беше с Умар, другите също така чувстваха. И много хора мислиха тези неща. Но Умар, когато каза тези думи, че след това целият живот от Умар и се сумуваше. Много пъти пости, много се моли, много дал пари по пътя на Бога и правеха истигфар, се плачеха в молитвите. Но яйда за срамуване, за Худайбия, той беше за малко време, че благословие, като идваха от небето, дадоха спокойствие, който Умар имаше. Това беше постоянно в негото сърце. Винаги беше с него. Винаги казваше, че дано аз да не питах този въпрос на пророка в този ден. Винаги пъти мисля, че в крайно време на своя живот Умар Лали Валалия казваше, че ме Бог, аз не искам сила за добрини, прощавай моите грехове. Най-голямото нещо, което в полето на Худайбия, което той така говори. След когато писаха договор, последователите, гледайки положението, и пророк Сусрам, какво има в своето сърце? Бог и най-добрият приятел никой не знаеше. Но в тези три изречения, които да излизаха от езика на пророк Сусрам, има много неща. В договор на Худайбия, мусулмани и курайшите, които имаха договор, и това са подписал. За това Мирза Башир Маса пише,
че два пъти преписаха, като свидетели подписаха от мусулманите, подписаха Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Абдуррахман бин Ауф, Саад бин Аби Вакас и Абу Убайда бяха. След договор Сухейл бин Амр, вземайки едно отиде към Мека и другата част остана при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Се връщайки от Сулх Худайбия, пише в книгата Сират Хатмун Набиин, че колейки животните, пророк саллаллаху алейхи ва саллям към Медина заповядвал. Тогава в Худайбия той беше там за 30 дни. Когато до Осман Корал Рим пристигна, Осман 103 км, 103 км от име от Мека и през нощта пристигна, зовайки и каза на последователите, че тази нощ е една глава и откровен, който най-хубава глава и то е тази за главата Фата. О пророк, ние дадохме на теб една голяма победа да започва това време, че всички твоите слаби ще бъдат премахнати и неговата религия ще стане съвършен и ще отвори пътищата на твоето развитие. Истина е, че Бог избъднал на това сън, който той е гледал. Сега с мир вие ще влезете в джамията Храм и представяйки своите животни пред Бога, ще режете косата си. Ако тази година ви щяхме да отидете в Мека, може би ще има война и други неща. Но Бог каза, че мир се ви влизате. За тази година има договор. Сега близо, като Бог ви показал, с мир вие ще отидете в Масджид Харам. И така стана. Когато пророк саллаллаху тези стихове рецитирал, някои последователи имаха нещата за Сулх, че вие ние нямаме победа и Бог казва, че ние ще има победим. Някои последователи така казаха, дали тази победа, че ние не правихме, се молихме там, когато тази пророк саллаллаху знаел това, пророк се ядосал и в един реч със сила каза, че това обвинение не е хубаво. Ако гледа, че договор за Худайбия е една голяма победа за нас. Курайшите, които приготвяха срещу нас за битката, те оставяйки битките, правят мир. И следващата година те се отворят вратите на Мека за нас. И с мир, ние имайки мир и имайки новини за победите, се връщаме. Това е голяма победа. Вие забравихте за неща? Тези курайши в Ухуд и Ахзаб, как те нападнаха на вас, че вие нямахте място и вашите очи станаха като камъни, но сега същите курайши пред вас правят договор за мир. Последователите казаха, че ние разбрахме. Докато вие гледате, нашите очи не пристигат там. Но сега ние разбрахме, наистина този договор е една победа за нас. Преди този реч на пророка Умар имаше, Умар също каза, се връщайки до Худайбия, когато пророк се прави нощта. Аз отидох при пророка и исках да казвам на пророка, но пророк се мълчал. 2 пъти, 3 пъти каза, но пророк се мълчал. И аз много имах страх на тъжен и казах, че Умар, ти ще бъде убит. 3 пъти каза
вика на пророк Сасалам, но той не е дал отговор. Най-пред аз излязох и много имах тъжността и болка, че имах страх да няма някои откровения в Корана срещу мен. Някой вика с моето име, Умар бин Хатаб. Пророк Сасалам вика на него. Аз казах, че сега има някой стих срещу мен в Корана. Имайки страх, отидох при пророка Сасалам и казвайки салам, дойдох до него. Пророк Сасалам каза, че аз имам тази глава сега, която най-хубава от всички неща в света. След това пророк рецитирал стиховете с главата Фата. Аз му казах, дали това договор е победа на исляма? Пророк съм, да, това е нашата победа. Това имайки спокойствие, Умар се мълчи. След това пророк се върна в Медина. Муслим Ауд разделя талану каза, че по времето на договор на Худайбия, пророк Салесалам прави договор с неверниците на Мека и последва имаха толкова неспокойствие. Те Умар отиде при пророка Салесалам каза, че нашия пророк, дали Бог не обещал на вас, че ние ще отиваме се молим в Каба, дали да ислям няма да има победа? Пророк Салесалам, да. Умар каза, че защо ние правихме така договор? Пророк Салесалам, да на Бог е обещал, но не каза, че в тази година ще правим. Това ще продължи и в другите проповеди ще разказвам. Сега няколко починали хора, техните джаназе ще рецитирам първо. Малък Мохаммад Юсуф Салим, инчарж Зуднависи, той почина 86 годишен беше на Лехраджим. Той беше самия в семейството си Ахмади. 1952 година той стана Ахмади. Неговия големия брат да работа в Елизница. Шеф инженер Мир Хамидулла Сахиб е Ахмади. Алфазър идваше там. Мир Хамидулла Сахиб проповядваше също. Рецитирайки Алфазър, той стана Ахмади. Когато него семейство знаел, те казаха, че се убиват на него да изостави Ахмадият, но той изостави семейството си, не изостави Ахмадият джамаат. Когато имаше, станаха нещата много лоши, негова майка каза през нощта, че скривайки на него, че отивай тук, да не върши тук, или ще те убият. В Пенджаб университет Исламият мастер свърши. 1985 отиде в Джамия Ахмадия. 63 година излиза от Джамия с Малик Сайфур Рахман Сахиб, който беше муфти Сисла. В офиса той работеше с него. 67 година, като Зуднависи той отиде. Мохаммад Юким Сайф беше инчарж, почина. Третия халиф и в Зуднависи той беше там. 85 година той беше инчарж Шоба Зуднависи в този офис. Те проповеди, репорти, програми и другите неща той пишеше. 7-8 година Касри Слип конференс, който беше в Лондон. Третия халиф Рахимулла участва в този конференс. Той също с Хазур беше приготви този репорт. Четвъртия халиф Рахимулла Таала Сване Фазли Умар, той много помага. И четвъртия халиф говори за него, пише за него също. Много хубави думи. Четвъртия халиф 83 година в Австралия, Фиджи, Сингапур отиде. Малик Юсуф Салим сам беше с него. И след преселване аудио касет копиз той прави са много добър начин. Отиваха в Фейсалабад. Отиваха в една къща, той приготвяше.
и докарваше обратно. Няколко години той като в филм Раби Сестра работи. Tahir Foundation, Khutbat Tahir, той работи. Private Secretary той пишеше за Шура. Retirement той пак работеше 2013 година. Той взе отпуск. Два пъти той жени. Първата жена почина и има една дъщеря. Втора сватба. Да мама синове и 3 дъщери има. Неговата дъщеря Кутсия Махмуд Садар каза, че нашия баща имаше силна връзка с Бога и така и посветваше на нас и казваше да се молим молитвите. И в тахаджуд той много плачеше. Една част рецитираше всеки ден и когато беше болен, казваше, че сега време е молитва или не. Винаги пишеше, питаше за молитва и казваше да починем на халифът. Много обичаше на халифа, казваше, че всичките благослови са свързани с починение на халифа. Заради Ахмадито имаше много проблеми. Асистент приват секретар Рашид Таyyib каза, по времето на третия халиф, той дойде в Зудновиси. Дълго време той работи там и рече пишеше за хабар, рапорт пишеше с много добър начин той работеше и много пишеше и четеше. Както ви казах, третия халиф и с четвъртия халиф в Африка и Европа той пътувал. Дълбоко работеше. Една дума мислейки той пишеше и се молейки се пишеше, че да пише както трябва. 2003 година, когато взе отпуск, ако в репорт на Шура, когато викаха на негова приват секретар, той идваше и винаги казваше, че той е уважение за мен. Аз за него винаги мислех, че той е един спокоен човек беше, който работи само върши работата си и той изпълни за времето за вакф. Нищо не искаше с скромността той беше. Нека Бог да го прощава. Неговите деца също да продължават неговите добрини. Второ, за Мукаррам господин Шуайб Сахиб вакф изнagi. Башир Ахмад Сахиб Кала Афгана беше неговия син в Кадиян. Той почина 56 годишнина лилахи ва инна илайхи раджиун. 1987 година той като работник, като офисър също работеше. Инчаб офис Олия, Назар Бетул Мал Харч, Назам Вакфе Дид Мал, Афсар Jalsa Салана, Садар Худам Ахмадия Бхарат. Той работи. 33 години той работил. Много се молеше, таджуд молитва и нефл намаз се молеше. С халифа той беше починяваше винаги, казваше, че каквото заповедеше той веднага се починява. Коран рецитираше и книгите на обичта на Масия и на халифи четеше и знаеше много неща за религията. Говореше, произнася много хубав реч. Много добър човек беше. Обичаше на всичките хора, на бедните хора той помагаше винаги. В Кадиян всеки човек хвали на него. Имаше много търпение. Муси беше. Жена и двама синове изостави. Съдрани Мнамдия. Той беше неговия зет.
Rafiq Beg Sahib, Nazar Baitul Maramat Qadian пише 8 година, Музик Худамадин Бхарат. Той работи в Кадиан. Той работи с много добър начин в Джалса Срана. Целия нощ 3-4 часа той беше в офиса и гледаше. И веднага поправеше нещата на гостите на обитания Масия. Винаги той беше готов да ги служи. Че ако някой работник и вършеше нещо нехубаво, той съжаляваше на гостите самия. Неговият зад каза, че аз никой не е враг в света за мен. Един инспектор в Калтери пише 75 дни той отиде в Субаджат, Керала, Тамилнаду. Аз стана болен. Той гледаше на мен, както родителите гледат. Нека Бог да прощава на починелия, на неговите деца и жена да даде спокойствие и търпение и да продължава неговите добрини. Следващия е Максуда Мебати, Малик Сиса Кадиан, 18 май, почина 52 години на Лилави на Лехраджиум. Джамат Ахмадия Чарпур, Раджори, Джаму Кашмир, там беше. 30 години той служи на джамата. Мизон, Лакнау и в Сринагар също работи. Като кази, централни кази той работи в Каза. С предаността той работеше. Решил много. Беше като съдия. Той беше болен. Той имаше корона. В болница той също мисли за работа си. Много добър човек и разумен човек беше. Той беше муси. Остави 3 братия и майка и жена и 3 дъщери изостави. Нека Бог да прощава на него, неговите деца и на дъщерите ги пази и да продължават неговите добрини. Следващото джаназе Джавед Екбал Сайд от Феслабад. Той беше 86 годишен и на Лилави на Лехраджиум. Неговия син Тала Джавед пише в семейството Ахмадият от прадядо Баба Чакира дойде. Той правеше чаки, така той беше известен. Той работеше по улиците и с висок глас той рецитираше стихове на обещания Масия алейхи салам с благословите на Бога. Освен молитвите, той пазеше таджуд молитва. Той казваше на децата да се молят колективна молитва. Той се молеше в рецитираше Корана и превод също четеше. Преповод слушаше с цялото си семейство по МТА. Той служеше на религията 1984 година, когато аудио кесет проповед на халифа разпространяваха. Вземайки този кесет отива в различните села и когато МТ започва, той прави диш в извикайки на хора и той за майка и жена и Абдул Басаб и двама синове и една дъщеря той изостави. Нека Бог да прощава на него. Следващо джаназе госпожа Мадия Наваз, жена Наваз Ахмед Сахиб Раби Сесра, Гана, 16 април. Тя почина 36 годишна беше на Лилави на Лехраджиум. Тя беше в Гана, там почина. Раби Сахиб пише
нейния мъж. 16 години. Тя имаше много атрибути, много търпение, сила имаше и много работеше. Тя майка беше и хубава жена беше. Гана, тя вземеше класове на децата, учеше Корана на децата и винаги отнася се на добър начин с всичките роднини и отвръщате се с много търпение. И така и казваше на мен. И се молеше и казваше на мен за възпитанието на децата. Малки неща тя гледаше с халифа на децата. Разказваше благословите на халифът. Много добра и бедна жена беше. Мъж 3 деца тя остави. Фурас сами 13 годишен. Фезия 8 годишна. Сара 1 година. Всички са в вакфено. Нека Бог да приеме нейните молитви за нейните деца и да прощава на нея. बच्चों की तरबियत के मामले में भी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखने वाली थी। खिलाफत से वाबस्ती के लिए अक्सर बच्चों के साथ खिलाफत की बरक़ात का तज़किरा करती थी। एक गरीब परवर और नेक खातून थी। उस्मान गान में मियाँ के अलावा 3 बच्चे फुरात सफ़ी उम्र 13 साल, फैज़िया उम्र 8 साल, ज़ारा उम्र 1 साल शामिल हैं। सब बच्चे माशाअल्लाह वक्फ़ नौ में शामिल हैं। अल्लाह ताला इनकी दुआएं उनके बच्चों के हक़ में कबूल फरमाए और इनके दर्जात बुलंद करे, मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.